Здравейте! В днешното видео ще ви покажа как да направите ето това хартиен самолетче. Лично на мен това ми е любимия дизайн. Пробвал съм от туториали в YouTube към 15, 20, може би 30 различни самолетчета и честно казано това е в сърцето ми номер едно. Освен защото лети феноменално, както ще видите в по-късните кадри. Освен, че също така е и много лесно за правене, но най-вече защото ми го показа баща ми, като бях малък, на към 5-6-7 годинки, като бяхме веднъж на гости при моята баба в Ботевград и от тогава това ми е номер едно самолета в сърцето. Надявам се да ви хареса, надявам се да го пробвате, понеже ще видите колко лесно се прави и най-вече колко добре лети.
Надявам се видеото да ви е харесало. Може да цъкнете лайк бутона, subscribe бутона, коментар, чала баба, каквото желаете. И най-вече се надявам да пробвате да направите това самолече и самите вие.